Здравейте с въпросите ви, които сте ни изпратили. Дидо Петков пита къде изчезна скоростта на Дани Рикардо и какво се случва в крайна сметка с отбора на Макларен. Мисля си, че скоростта на Дани постепенно започва да се връща. Макларен също са в една доста добра позиция. В крайна сметка те са най-добрия отбор от останалите. Изключваме Red Bull и Mercedes. Колата им е доста силна на различни типове писти. Вече виждаме характеристиките на Маклара на тази година да бъдат доста удобни, доста добри резултати да дават на различни трасета. Факт е, че Дани се представя значително по-слабо от това, което прави Ландо Норис, но по време на състезанието на Силверстон, на уикенда на Силверстон, аз имах възможност да разкажа подробно за това, което беше изнесено като анализи от Австрия и как Том Стелърт, в крайна сметка, рейс инженера на Дани Рикардо, му е обяснявал начина, по който трябва да промени малко подхода си и преминаването на завоите, за да има скоростта, която го разделя с Ландо Норис. Значи, то е изключително финно да накараш един пилот да не следва собствения си инстинкт и начин на каране на автомобила, да се опитва да подражава на някой друг. Серхио Перес също имаше подобни проблеми в началото на първенството с опитите си да следва карането на Макс Верстапен. Начина, по който Даниел кара, е с малко по-ранна атака на завоя, с малко по-тежко натискане на спирачката и заедно с това завъртане на волана. И именно в тези фази на движението на колата, според Том Стелърт, той прекалява. В смисъл, натоварва твърде много енергийно колата, естествено и гумите. Скоростта, с която преминава вътре в самата крила, е по-ниска от онази, която има Ландо. Ландо реално печели по 500-ни в всеки завой, а на първия сектор в Австрия, който е 16 секунди, в крайна сметка печели от цяла десета. Защото той влиза с по-висока скорост, по-встрани на завоя, просто различна техника на каране. И сега Даниел мисли буквално преди атаката на всеки завой как точно да го направи, за да излезе. И полека-лека все пак резултатите се постигат, защото състезанието на Силверстон беше добро, квалификацията беше също с едно много по-добро темпо за него. И мисля си, че с опита, който има и с таланта, който има, ще се справи или в някакъв етап ще започне пък да настройва колата по-удобно за своя начин на каране, защото тя е с доста широки характеристики и виждаме, че на някои писти е с действително забележително добро темпо. А като цяло бъдещето на Макларен изглежда се по-светло след придобиването на нови и нови инвестиции, сега в Саудитска Арабия, плюс бахрейнците, плюс всички други елементи в развитието на отбора. Те, в крайна сметка, само тук в рамките на броени месеци вече разполагат с 500 000 000 паунда допълнителни средства и за развитието на нормалните автомобили, и за Формула 1, за доизграждането на новата аеродинамична тръба, което е много важен елемент за тях. Така че Макларен вероятно не чак толкова далеч във времето, да не кажа съвсем скоро, отново би трябвало да се завърне в челото. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.